Уважаеми представители на Продължаваме промяната, Демократична България, добре дошли отново в президентската институция. Знаете, днес започваме новия цикъл консултации за съставяне на правителство. Аз искам да припомня, че веднага след изборите вие заявихте твърда позиция, че вашата парламентарна група ще остане в опозиция и няма да се ангажира с политики на сглобки с ГЕРБ и ДПС. Днес продължавате ли да стоите на тази позиция и в случай, че ГЕРБ СДС с първия мандат предложат правителство, което издигне същите приоритети от вашата обща предишна управленска програма, дали вие няма да застанете за тях, да ги подкрепите за тези приоритети? Аз по принцип избягвам да говоря за втори и трети мандат, докато още обсъждаме първи. Такъв е принципът, но ситуацията е доста сложна. И означава ли, казаното преди от мен, че вие не можете да се ангажирате с реализация на трети мандат? И казвам го не случайно, защото се множат партиите, които вече имат желание за третия мандат. И вчера вече Възраждане отправиха такова предложение, че могат да обединят всички 125 народни представители под тяхна егида в анти-ГЕРБ ДПС коалиция. Затова въпросът ми е, вие бихте ли се строили в такава коалиция под егидата на Възраждане? Заповядайте, господин Найков. Благодаря, господин президент. Ако нещо стана ясно през последните 3 години, че е сравнително лесно да се свали едно правителство, но е сравнително трудно да се направи ново. Само да припомним, че ГЕРБ през последните 3 години получи 6 пъти мандати. Това е седмия, който ще получи сега. И нито един път не успя да състави правителство. За разлика от тях, ние успяхме на 2 пъти да направим. И всъщност сме единствената политическа сила, която за тези 3 години на 2 пъти успя да състави редовно правителство. И цената, която плащаме за това, е сравнително голяма. Така че ние смятаме, че с отреденият ни вот от избирателите, в който нашите депутати са съществено по-малко от преди, ние изпълнихме дълга си към държавата по отношение на възможностите за реализиране на политиките, които са важни за нас. И ако за някой друг тези политики също са важни, той трябва да изпълни своя дълг към държавата. Това са първата и втората политическа сила. Те през цялото време работеха заедно и когато свалиха нашите редовни правителства, и когато ги критикуваха без основания. Така че те трябва да поемат своята отговорност и да изпълнят тези мандати. Всъщност и двата пъти правителствата бяха събарени с твърдение, че няма проблем в приоритетите, но че ГЕРБ и ДПС могат да се справят по-добре. Сега е техен ред. По отношение на подхода в това народно събрание, който демонстрираха ръководството на ГЕРБ и ДПС, всъщност той е напълно погрешен. Спомнете се, че и двата пъти, в които ние направихме правителство, винаги започвахме от приоритети, законодателна програма, вариантна управленска програма, която беше обсъждана. Аз не виждам нищо такова в този случай. Това, което виждаме, е скрити разговори за позиции, от които не става ясно кой всъщност за какво иска да работи. При нас приоритетите не са променени, задачите не са променени, но при настояща политическа конфигурация ние не виждаме как бихме могли да ги реализираме. Затова ние казваме, че оставаме в опозиция, която продължава да бъде проевропейска, която продължава да има приоритети, свързани с развитието на бизнеса, повишаването на доходите, намаляване на неравенството, качествено образование и здравеопазване, приоритети, които са разпознати, но не виждаме достатъчно подкрепа, за да бъдат реализирани в това народно събрание. Така че те не са променени, но при тази политическа ситуация не виждаме как биха могли да се реализират. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вицепрезидент, както академик Денков каза,
Ние сме млада партия и млада коалиция на 2 години и половина. И ние знаем колко е трудно да съставиш правителство. 2 пъти ни се наложи и ние поехме отговорността, защото знаем, че е важно за България да има правителство. Но избирателите този път ясно ни дадоха позицията на опозиция. И това, което се надявам колегите от ГЕРБ да отчетат, че избирателите им дадоха възможността за 7-ми път да имат мандат. Последните 3 години те 6 пъти не успяха да съставят правителство с 6 мандата. Сега е 7-мия път и се надявам за техните избиратели, че няма да ги разочароват отново. Ние заставаме в много ясната позиция да сме, както академик Денков каза, проевропейска коалиция, но и антикорупционна. Ние няма да отстъпим от тези си политики и от реформите, за които бяхме заложили в предишния кабинет на академик Денков. Благодаря. Генерал Танасов. Благодаря ви. Аз имам един въпрос, господин президент, който е много сериозен. И моля тук, ако има някаква информация, защото това е важно за развитието на целия политически процес. В публичното пространство при няколко дни се появиха снимки на снайперисти, които се намират по оградата на двора на Бойко Борисов. Да, и това притеснява страшно много хора. Аз съм залят от телефонни обаждания, то от неслучайни хора. И тъй като тези мерки се вземат от една комисия, където поне 2 от членовете са хора назначени от вас, аз не знам дали за това сте информиран, но ако в навечерието на съставянето на правителство има някаква висока степен на заплаха към мандатоносителя, това е изключително важен проблем за държавата. Така че, моля, ако имате информация, това трябва да бъде публично споделено. Благодаря. По принцип имам информация, когато има по-голям риск в средата за сигурност. Но аз мисля, че конкретика, специално когато се касае за заплаха на физическо лице, не бива да става публична информация. Това е мой принцип, но да, ще говоря с службите за сигурност, да изискам съответно такава информация, за която вие споделихте тук. И не чух само господин Денков за евентуалното предложение на Възраждане. Вашето мнение по въпрос. Аз мисля, че то се съдържаше в отговора, но нека да го кажа ясно, че с Възраждане ние не споделяме начина, по който разглеждаме своето място в Европа и в света, и говоря за ние като България, като държава, която от една страна е с 1000-летна история, както казваме, с богата култура, която е една от основоположниците на европейския континент, и в същото време държава, която трябва да намери своето място в международния европейски и световен ред. Възраждане има съвсем различна представа за това как трябва да се развива държавата, така че ние не виждаме как бихме могли нашите приоритети да ги развиваме заедно с Възраждане. Благодаря на медиите и приятен ден.